Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. За квартиранти, брат, за какво говориме изобщо? С упражнения и лекции нищо общо. Всяка сутрин на земята те намирам, бърза помощ набирам, да не би да е другирам. По квартирите тока си спирате, направо ми е жал, първи курс не подбирате. Вечер излизам, пълна е турбата, сутрин уважавам най-много шкембе чорбата. Изумително, изпити поливам предварително, в неделя се чувствам отвратително. Живота ми е наеми и нерви, всяка събота ми е като 8 декември. Нощта е късна, шита блъсна, не дей с мяма имуно мръсна. Тука говориме за различни измерения, всяка година има нови попълнения. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Обичам почивните дни, лято, морето, с пълни джобове е най-добре. Колко ми липсваш, начина по който в чашата ми сипваш. Колко ми липсва сега, колко ми липсваш, начина по който в чашата ми сипваш.